Hello. Как оценявате вашето представяне? Como te... ¿Cómo has visto la pelea? La tuya. Sí. Tú mismo. Ah, yo me he visto un poquito nervioso a la hora de subir a la pelea. Me he visto que no he estado tan preparado como quisiera. Y nada, un rival muy fuerte y muy duro y la enhorabuena para mi rival. Много нервен е бил. Не можал да се представи толкова добре зарад нервите и компанерото е вика много силен. А мислиш ли, че можеше да промениш нещо в тактиката си? Puedes cambiar algo tu táctico de pelear y todo lo que... Sí, creo que me he equivocado al dar el paso al ser mi rival zurdo. Yo me he ido hacia la derecha en vez de irme a la izquierda. Acostumbré a pelear con diestros y nada, eso creo que ha sido mi fallo. Казва, че момчето, като е бил обратен гард, и не е свикнал да играе с такива и се объркал на къде да се движи и такива работи. А имаш ли планове след Сенши? Otra cosa después de Сенши, ¿tienes algo? ¿Otra pelea? No, por el momento no tengo ninguna pelea. Quiero primero prepararme físicamente, mentalmente y para la próxima ya veremos. Няма нищо за момента. Иска да се тренира, да се приготви много по-добре и тогава ще види вече какво ще прави. Пожелавам ти успех с каквото решиш да се захванеш за напред. Te deseo mucha suerte, lo que quieras hacer más adelante. Muchísimas gracias, te lo agradezco de corazón. Gracias. Абсолютно безапелационна победа с нокаут. Какво искаш да кажеш за своето представяне? Аз мисля, че го казах още преди среща на медиите. Бях изключително подготвен, изключително фокусиран, за разлика от предния път. И виждате резултатите на лице. А как би оценил своя противник? Какво да кажа? Кораб, съперник, просто този път и тази вечер беше моят. Имаше огромна подкрепа от публиката. Това по какъв начин ти повлия? Расеята или по-скоро ти помогна? Благодаря на всички фенове, които са тук, да подкрепят всички момчета, не само мен. Публиката винаги ме е подкрепила, винаги ме е мотивирала и аз съм тук най-вече за нея. А сега след победата какво? Живот и здраве, искам да си взема малко почивка и после ще видим. Пожелавам ти успехи и отново поздравления. The glancing right hand that made Lamengay fall to the canvas and he followed up with some ground and pound and I think Gay just felt the power of Marian Dimitrov and thought, you know, I don't want any of this and tapped out. An interesting finish. And we'd like to see Marion Dimitrov back here in the Senchi ring.